Точно, време шефче. Аз казах, че ще снимат пак. Как снимат? Да, бе! Да. Не виждаш камерата? Тук видим на филма! Его камарата отзаде, виж го. Те са всичките отзаде, брат. Къде има камерата, бяха после там горе, виждаш? Къде? Там горе, бе. Тази там, виждаш? Он е с... Чакай. Ето знаеш, че е с камерата, виж го да. Бъбълби. Виж го дата на отзаде. Виж ги те са. Той направи много момче. Видя ли къде има камера, бе, ти се изгубя. Бяхме там. Що така да видят филма? Вие? Ти може да не сте част от филма, но може би по-добре. И щом ще тук да ти кажа... Ние да си изчекалим едно месец. Аз също така не искайте да се спре. Аз бях в чудеса, брат. Беше зелено и аз имам малко да го изпълнете. Да бъде да